Какво става, хора? Пак сме с Ванката 21 и днес, както сте видяли от заглавието, ще играем Brawl Stars. Надявам се тези видеа да ви харесват. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте с камбанката, за да получавате известия от мене. Много ще го оценя наистина, защото така, днеска ще играем ще минаваме също с мисии и после евентуално ще играем с Спайк. Така, нека започваме. Така, хора, първите две мисии всъщност, едната е с Поко, да бием демидж, който е съвсем сложно. Или пък не. Втората мисия е да направим 3 победи на соло и аз мисля, че да ги комбинираме, за да направо да преминаваме към клипа частта с Спайка. Ох, то Поко, как ще правя победи? И то всъщност интересен факт е, че мисля, че от трето или от четвърто място нагоре се пара победа. Да. В момента искам да го убия това. И аз ме пинува. Мисля, хора, да си запаза джемовете от този пас и друга бропа да се окупа. Убихме. Еми трето място, мисля, че е добре. Ще направим плеген, ще дадем. Да. Може да пишете долу в коментарите какви видеа ви харесват. Това го дразни. Аз съм дразнител. Вой, манек! Отвърти се. Вой! Топа покът. Мот. Бу. Колкото там не се бие. Не, бра! Не! Пето място съвсем малко точно преди да да направя победата. Много малят. Не. Хайде. Но няма нищо. Минем тук. Къде са следващите хорица? Да ги убия. Долу се бият има двама. Ето го брока. Използва се билецето. Явно те се тимват нещо. Ама на това не му се получи кой знае колко добре.
място ме убиха. Туп. Не, много малко ми трябва. Плеген пускаме. Мале, колко малко ми трябва. Еде! Гад малка. Отказах се, бе. Ела го вземеш, бе. Сте си фърлял. Сега ще ме нафърля с бомби. Хайде! То ще ме напука с бомбички. Ай, фърли бомбата. Не! Бате, два дайнамайка! Един мортис. И сега какво правим? Явно пак ще загубя, няма нищо, поне си минахме таск с... Печелям. Да, не забрах да ви кажа, че наскоро ударих 10 000 купи. Да, и ще имаме анбоксинг. Ще имаме анбоксинг на един мегабокс. Ще правим с спайк. Една побера. И после ще дигаме пак тарчета. Кой да бе? Кой да дразна? Така. Геострим. Это теперь гео. Это гео. Спрям да стигна с някой, като се направя тъжен. Чакай малко, да се работа. Ще чакаме. Не чакаме, ще чакаме. Човечето трябва да умра. Един вече умра. Айде де. И... вот мы тупим. Он со 6. Помните меня? Надявах при победа, защото заслужаваш победата на игра. Сега така.
Ще го оставям анбоксинга за накрая на клипа, а първо ще... Всъщност това... А сега ще отидем и ще изиграем. На хайст. Ще изиграем малко игри. Ууу, Дарк Бъни Пени. Мале, този скин струва 180 джема. Набута се. Този скин е бруталка. Това е много як скин. Направих им 3% им взеха повече от 3%. Няма нищо. Аааа, прости. Явно. Добре. Не нацепиш много солидна колата. Солидно ли е? Ще се разбере. Ора. Кулата направо им да... нещо такова, що... ясно. Как ме стъпна? Аре, ляга да спиш. Браво, бе. Бихме ги. Epic win! Yeah, boy! Значи искам да ви кажа, че тук ви дава поинтове, само че ви го разделя на две, всичките, които имате, и ви ги разделя на две и ви дава толкова поинтове. Така че... съм много зле. Да. Защото не цъкам такова. Пак пускаме шеле. Няма смисъл. Да, маняк, те ни пръснаха направо. Пипера седи и си цъвка там. То мап за пайпера. То мап е толкова за пайпера. И какво ще ме направиш? Това мапа толкова за пайпера, ако имаш хубавия стар пауър, дето стресът храстите, че... Айде! Давайте да ги бием, момчета! Yeah, boy! Бихме ги, boy! Имаме як скин, то не е як скин, то е без скин. Тара. Ще пробвам да направя на победа. Ще съберем 100 поинтове и да. Нека да бием. Трябва да се оправя повече, тук трябва да стане по-добър. Но те с това са тази пауърите, защото определено съм много зле. Ще загубям до това се видява. Не, машина гадна.
На 4 кръв. И тяхното, въпреки всичко, пак е на по-малко. Как се кара? Явно ще действам защита, защото не виждам друг избор. Действам в защита в момента. Добре, нацепих им още малко кулата. Охо, Франкчето се пробва да атакува ли, бе? И какво направи много едно? Оу, че гадно, ама. Не. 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 Туп. Някой да отиде да убие машината, бе. Ами аре, бе, на 3% ни е кулата. Карай то на 1%. Окей. Нека си сложим спайка. И да. Така, хора, само да проверим. Точно така. И... чуем. Еми, паднака си хубава работа, според мен, специално. Точка за спайка, ама аз пък не мога видно. Да. Това беше от унбоксинга. Това голям унбоксинг беше, да. Но... така, хора, ако това видео ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за още такива видеа. И до скоро!